Здравейте, гайз! За пореден път в моя канал. В днешното видео ще играем на Geometry Dash или по-скоро World. Но преди да започнем, преснете лайк бутона, абонирайте се за канала, цъкнете камбанката за още такива видеа. Сега нека да започнем, като ще играем като за начало World. Аз по принцип не съм една от най-добрите, но нека започнем с първо ниво. Аз съм играла, гайз, и друг път и не съм, в смисъл, не знам дали ще успея. По принцип това ниво съм го минала страшно много пъти от първия път, както и много други нива, но хайде да видим, защото по принцип World е елементарна игра, докато Geometry Dash е много по-трудна игра. Но ако искате да играем на Geometry Dash, пишете долу в коментарите. И да, хора, минах и от първия път, както можеше да видите. Ето number 1. Минах и от първия път, гайс. И сега трябва да я минем с диамант, помежду другото. За да можем да си минем всичко, трябва да ми е и с диамант и да съм си я минала без диамант. Да, аз ще се мина, нали? Това ми е лесно, така че да. Сега си я минем. Цанк. Гайс, пишете ми кое ви е най-трудното ниво в Geometry Dash или в World, или в Sub-Zero, или в която игра вие пожелаете. И ето така, сега продължаваме. Ето, минала съм и двете нива с двете звезди. И така, хайде сега да продължаваме към второто ниво. То ми е много лесно също. Него съм го минавала малко. Опа, без да искам, тук не ми скочи. Много път съм го минавала от първи път, но този път, като гледам, няма да бъде първи път. Ще е втория, но няма нищо, не е чак толкова фатално, гайс. Ако ме питате, защото постоянно викам гайс, просто ми харесва и да. И ми пишете, гайс, коя игра най-много ви харесва да играя. И според вас, аз добра ли съм на World или на Dash? Dash в Geometry, малко съм зле пред. Време на го, гайс, от втория или трети път. От втория, окей. Продължаваме, сега трябва да го минем с диамант. Ето, пуснахме си диаманта. Така. Продължаваме напред, само че много няма да го говоря, защото ме трябва да уморя, така че да знаете. Тук на тези динозаври доста често съм умирала по принцип, но сега нещо не умирам, което ми харесва. И ме устройва, така че да. Опа. Гайс, без да искам беше това нещо, телефона ми се лагна, но ето мина го третия път. Ето, гайс, минала съм го. На 30... Не знам... Да, ето, минали съм ги двете с двете звездички. Продължаваме към третото ниво, което винаги ми е било най-лесното и абсолютно винаги съм го минавала от първия път. Това ми е просто любимото ниво и е най-лесното ниво от всички тук, но да. Но много го обичам това ниво, не знам, защото просто тук хора мъквам, защото тук мога да умра, ако не говоря. И хора, като стигнем до тук, вече там, че съм го минала, защото тук е елементарно, а то след това няма друго, така че да. Ами тогава изминам го от първия път, както ви казах, че аз винаги го минавам от първия път. Но трябва естествено да го минем и с диамант. Опа, хора, видяхте, че беше без да искам, защото просто исках да си наглася играта. Но както и да е. Тук ще го умра без да искам. Леле, почти не скочи, бе. Пах ти тъпото. Не скочи играта, гайс. Както и да е. Пес, гайс. Така, минаваме и го разминаваме. Добре, минаваме играта почти. Окей, готово, минахме. От третия опит, нали да? За няколко секунди. И гайс, ето минали сме ги и двете, даже този път с 3 звезди. 3, гайс. Продължаваме към следващото ниво. Тук ми е много гадно. Тук никога, гайс, не мога да го мина от първи път, просто това никога ненавиждам. Просто това никога го мразя, защото е мега гадно. И никога не го минавам от първия път, гайс. В началото, когато почнах да играя на това ниво, сигурно съм стигнала 300 000 опита. Сега го минавам от втория или третия път, но никога от първия. Долу, горе, в средата.
долу, май. Гайс, на 85 му опита. Аз ви казах, няма да го мина първия път никога. Както и да. Да, така, горе, долу, горе. Цанг. Цанг. Така, сега, долу, горе. В средата, долу, горе. Долу. И минах го. Добре, минах го. Сега трябва да го минем с диамант. За жалост. Добре, нека сега го минем с диаманта. Така, долу. Горе, така. Направо. Така, тук някакви купченци. Деля, как ще се шибна в този динозавър. Така, долу. Долу. Горе. В средата. Долу. Горе. Долу. Гайс, това винаги така се го казвам, за да ми е по-лесно, така че да. И мина го от първи... Гайс, успяхме го мина от първи път, мали за първи път. Ето го, гайс, мали сме го от двете от с 3 звезди. Добре, гайс, това ниво винаги ми е било най-трудното и просто беше отвратително, но вече не е така, защото вече мога да го мина от първи път. Иначе в началото ми беше много гадно ниво. Но вече не е така. Така че да. Гайс, пишете ми коментарите, коя искате да е следващата игра, на която да играя, защото аз вече нямам чак толкова много идеи. Така че да. Ето, гайс, минал го от първият път. Ето, гайс, видяте. И сега с диамант. Така, минаваме играта. Так. Ето, гайс, минаваме я. Опа, без да искам умрях тук. Така. Еми няма да бъде първи път това, ама нищо. Това е за късмет. Ето, гайс, минах го. И минах го от втория път, но както и да е. Така, гайс, ето от двете съм ги минал с 3 звезди. И така, гайс, ако искате да минем и това ниво, пишете долу в коментарите. А сега свършваме това клипче, но преди, нали, смисъл, преснете лайк бутона, абонирайте се за канала, цъкнете камбанката за още такива клипчета. И това беше всичко от мен. Лек ден!